Изкуственият интелект е навсякъде. Пише нашите имейли, препоръчва нашите видеа, управлява автомобили, диагностицира болести и дори говори като човек. Големите технологични компании представят изкуствения интелект като магическо решение, което ще направи живота по-лесен, бърз и интелигентен. Но зад лъскавите демонстрации и преувеличения маркетинг се крие по-мрачна реалност, която рядко се обсъжда открито. Днес ще изследваме скритата страна на изкуствения интелект и истините, които големите технологични компании не искат да знаеш. Първата тъмна истина за изкуствения интелект е масовото изместване на работни места. Въпреки че компаниите обещават, че изкуственият интелект ще създаде нови работни места, рядко признават колко работни места ще премахне първо. Обслужването на клиенти, въвеждането на данни, създаването на съдържание, графичният дизайн, основното програмиране и дори образователната помощ вече се заменят от системи с изкуствен интелект. Скоростта, с която това се случва, е тревожна. Милиони работници по света може да нямат време да се преквалифицират и правителствата не са подготвени за тази внезапна промяна. Големите технологични компании се възползват от намаляването на разходите за труд, но обществото носи тежестта на безработицата и неравенството. Друг скрит риск е експлоатацията на данни. Системите с изкуствен интелект не стават интелигентни по магически начин, те се обучават с огромни количества човешки данни. Всеки клик, съобщение, снимка, гласов запис и търсене захранва тези системи. Повечето потребители не осъзнават колко лични данни предоставят и как се използват. Големите технологични компании твърдят, че данните са анонимизирани, но изтичанията, пробивите в сигурността и неправомерната употреба доказват обратното. Личният ти живот тихо се превръща в гориво за печалбите на изкуствения интелект. След това е проблемът с пристрастията и дискриминацията в изкуствения интелект. Често се представя изкуственият интелект като неутрален и обективен, но в действителност той отразява предразсъдъците на данните, с които е обучен. Ако данните за обучение съдържат расови, културни или полови предразсъдъци, изкуственият интелект ще ги усили. Това вече е довело до пристрастни системи за наемане, несправедливи одобрения на заеми, грешки в разпознаването на лица и неправомерно наблюдение. Големите технологични компании рядко изтъкват тези недостатъци, въпреки че те засягат реални животи. Един от най-тревожните аспекти е наблюдението и загубата на поверителност. Правителства и корпорации използват камери, задвижвани от изкуствен интелект, разпознаване на глас и проследяване на поведението, за да наблюдават хората в безпрецедентен мащаб. На много места хората са наблюдавани, оценявани и класифицирани без тяхното съгласие. Това, което започва като сигурност, лесно може да се превърне в контрол. Веднъж щом наблюдението с изкуствен интелект се нормализира, свободата става потрудна за защита. Изкуственият интелект също се превръща в мощен инструмент за манипулация и дезинформация. Видеоклиповете Deepfake, гласовете генерирани от изкуствен интелект и фалшивите изображения сега могат убедително да имитират реални хора. Тази технология може да се използва за разпространение на фалшиви новини, манипулиране на избори, унищожаване на репутации и подбуждане към насилие. Платформите на големите технологични компании имат трудности да контролират това съдържание, но въпреки това продължават да пускат все по-мощни инструменти с изкуствен интелект на публиката без солидни мерки за защита. Друга неудобна истина е кой всъщност контролира изкуствения интелект. Малък брой корпорации притежават най-напредналите модели на изкуствен интелект, най-големите центрове за данни и най-бързите чипове. Тази концентрация на власт означава, че решения, които засягат милиарди хора, се вземат от няколко изпълнителни директори зад затворени врати. Изкуственият интелект вече не е просто технология, то е власт, а властта без прозрачност е опасна. Накрая стои въпросът за човешката зависимост. С напредването на изкуствения интелект хората мислят по-малко, създават по-малко и зависят повече от машините за вземане на решения. Прекомерната зависимост от изкуствения интелект може да отслаби критичното мислене, креативността и емоционалната интелигентност. Ако позволим,